Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Нина Петкова и съм винаги там, където е купона. Тази вечер съм на Funk the Disco Party в София Лайв Клуб. Хайде с мен! Аз съм на моят диджей Рамзи Херкулес на парти и понеже работя от него от 10-15 години сме приятели. Идвам да го слушам. Ами, забавляваме се. Може би все пак да първо започваме, тъй като но се надяваме да е фън. Funk the Disco! Funk the Disco! Закриваме София Лайв Клуб. И забавлявам с какво да правя. Може да ме снимате примерно след половин час. За първи път и да тук не е много приятно. Много танцувам и се забавлявам с приятели. Аз се влияя основно от настроението на хората и гледам да се нагаждам по тяхната вълна.